Здравейте! Намираме се на около 15 км от Кюстендил в една красива местност на десния бряг на река Струма, която се казва Шишманица. Откъде произлиза името Шишманица? Твърде много преди 5-600 години на това място, на това поле се е състояла голямата битка между българи и сърби. Българите, водени от цар Михаил Шишман, загубват битката тук, на това място, вероломно издадени, предадени от сърбите. Двамата лидери, цар Михаил Шишман и сръбския крал, се споразумяват да прекратят бойните действия, да си погребат мъртвите хора. Но през нощта, по време на това примирие, сърбите изненадващо нападат българския лагер, сварват неподготвени българските войски и тук загиват голямо, много, много количество български юнаци. И местността е наречена Шишманица в чест на цар Михаил Шишман. А там, където се намира белия покрив, пък се намират моите картофи. И това е картофлената ми нива, която е част от голяма кооперация в момента. И от това бойно поле ние са обработени. А, забравих да ви кажа, и тук, точно на това бойно поле, са проведени разкопки, където е открита и колесницата на цар Михаил Шишман, която се намира и в Кюстендилския археологически музей като възстановка. Горе-долу това са забележителностите на този край. Интересното е, че населените места, селата тук около Шишманица, имат също един такъв средновековен происход, тяхното наименование. Например, в обратния ракурс се намира село Шипочено. Откъде произхожда името Шипочено? Твърде интересно, никой от... Може би много хора си мислят, че е от Шипове, и има право. Имат право, защото на времето, когато се е състояла тази битка през 1336 година, мисля, че е била, българската армия е била разположена отсреща на тия възвишения, и тази войскова единица, която е била въоръжена с буздогани, с шипове, е била много страшна и много впечатляваща, и местните хора са нарекли техния лагер Шипочено от буздоганите с шипове. До него се намира ето там селото Дворище, наречено Дворище. Откъде произлиза? Ами там е била разположена, така да се каже, разположен лагера на българския цар, и е бил, така да се каже, един подвижен дворец. От дворец Дворище. И третото село е там, при красивите скали, се нарича Раждавица. Много е спорен въпросът откъде произхожда името Раждавица, от Ражда или от Ражда. Интересното, че от един местен човек научихме преди малко и тая легенда, че когато българските войски били разположени в този район, помолили местните селени, местните хора да дадат храна за войската, и те казали: ми ние не сме богати хора, ние сме бедни, можем да ви дадеме само ръж. И войниците казали: бе, дайте и ръж, и оттам станало Раждавица. Ръж давам, а не от раждам или от ражда. От ръж давам. Thank you.
кратка неделна екскурзия достигнахме до село Шишковци и се намираме пред домът на великият български художник Владимир Димитров, майстора. Добре дошли в село Шишковци с хубавите думи на майстора, който е казал преди много години, че ако на земята има рай, този рай е Кюстендилското поле с център село Шишковци. Добре дошли, заповядайте, вижте хубавите моми, които днеска ще ни направят празника още по-хубав, защото в село Шишковци в момента се провежда балкански празник Шарена черга. Така ли се казва се празник? Браво, браво! Празник, в който участват фолклорни състави, певци, музиканти, артисти от България, Македония, Сърбия. Добре дошли, радвайте се на хубавото време и хубавия живот. Благодаря ви. Нас шишковчани, че искаме да присвоим майстора и неговото дело. Не е така. Аз винаги казвам. Тук е била неговата основна база, местостоянка. Квартира, основна квартира. Той не е спирал да обикаля съседни села. Имал е квартири и Враждавици на много други места, преспивал е там. Имал е модели, много основни модели от съседни села, от които са произлезли много известни картини негови. Майстор не принадлежи на шишковци само, не принадлежи само на България, той принадлежи на целия свят. Такъв талант не може да се определи като собственост на определено място или определена общност. Браво, браво. Сещам се по този повод от моите предци, от моите родители, баба, дел. Аз съм чувал, че като е идвал в съседното село Стенско да си търси подходящи модели за неговите картини, и хората, прости невежи, така виждали го с белия костюм, с бялата шапка, с дългата брада и казвали, дедо Божи дойде в Стенско. Да, така. А вие какво казвате, че тук... Тук имало някакъв случай, някакво дете, майка му го заплашвала нещо и даже споменала Господ в думите си в изречението. И детето казало, и какво дедо Господ, дедо го? Ей го, разсложи се по улицата. Но той избирал моделите си, много ми се искали да бъдат негови модели, но имало някой от тях, той не ги одобрял. Казвал е, ами аз в твоето лице не мога да намеря тези черти, които искам да заложа в тази картина. Директно им казвам. Имаме друг един похват. Правил е събирателни образи. От един модел вземе очите, от друг устните, от трети модел вземе ръцете, събирателен образ. Последният модел, който му позира, става, гледа картината, майстор е, па това не съм я. Но майстор е бил много скъп на приказките човек. Скъп на приказките. Той малко е говорил, но е имал дарбата с малко думи да казва много неща.
сега бяхме в село Шишковци, сега пътуваме към село Драговищица, Стенско, откъдето тръгнахме и се завръщаме. Но интересни има и любопитни факти, свързани с историята и имената на тези села, което искам да споделя и да разкажа. Всичките тези села в тая котловина са средновековни, не ги наричаме древни, по-скоро те са стари, на 5-600 години, но между тях има и така наречените древни села, които носят странните за нас наименования Ямборано и Перивол, където отиваме сега, които образуват един селищен комплекс от скоро, наречен Драговищица. Каква е етимологията или произхода на името на тези села? Ямборано е село, което се отнася към гръко-римското владичество по тези земи. И на гръцки език Ямборано, преведено, означава Емпорио, а Емпорио на гръцки означава пазар. А другото съседно село Перивол пак носи гръцко наименование. На гръцки език се е наричало Периволос, което означава градина. И от тук можем да си съставим славянското или българско звучение на този селищен комплекс като Драговищица, което пък има съвсем друг произход. Драговити, така са се наричали местни жители славянски племена, и в един по-широк превод драг и вит, вит на старославянски е дух, а драг, всеки знае, мил, драг, значи драг на светия дух. Това е горе-долу транскрипцията на тези имена. А оттам, откъдето бяхме и идваме, другите пък селища са свързани с пак прословутата сръбско-българска война през 1330 година. Малка поправка за разлика от началото на нашия разказ, когато аз обявих 1336 година. Не е вярно това, а битката е през 1330 година между българската армия, водена от цар Михаил III Шишман, и сръбският крал Стефан Урош. За наша жалост, войната завършва, както се знае, с разгром на българите, но това не носи почти никакви дивиденти на Сърбия. Границата си продължава да бъде установена, тъй като Византия е главният арбитър между двете воюващи сили и Византия все още е непобедима сила на Балканите. За цар Михаил Шишман искам да кажа още няколко неща древни, които не са много древни и маловажни, но са твърде значими в нашата история. Той е последният български цар от династията на Асеневци и е основоположник на последната царска династия на втората българска държава, на Шишмановци. Но освен това, той е известен и с факта, че е последният български владетел, който се бори за хегемония на Търновското царство на целия Балкански полуостров, и с несполучливата за него война се слага край на българското доминиране или господство на Балканския полуостров. Но във връзка с тази голяма битка, имената на местните тук села в тази котловина могат да бъдат обяснени по един много прост начин, както и местното население твърди в потвърждение на това, което говори. Така, например, войската на цар Михаил Шишман се е състояла от няколко рода, от няколко вида войскови части, от конница, която е била разквартирована ей там отсреща зад този Балкан, където се намира сега село Конево. Конево носи името си точно от това време, от преди близо 600 години, и там е била конницата на
цар Шишман. А може би и цялата планина отзад, Коневската. Да, Коневската планина, да. Селото се свързва с името на планината, но принципно... Но аз гледам и хребете се едно конска глава, има седлото, точно за тебе се вижда се едно седлото, това е Коневската планина. Това, което се снима в момента е Коневската планина, да. Другото село, което, от което дойдохме, село Шишковци, много хора го определят така с смешното понятие от Шишко, дебелак или дебел човек, което не е вярно. Там са били разквартировани войниците на цар Михаил Шишман, които били въоръжени с шишове. Шишовете днес не са много популярно така оръжие, но в средновековието са били доста ужасяващо нещо. И оттам произхожда, според местни жители, произхожда името Шишковци, т.е. войници, въоръжени с шишове. Съседното пък на Шишковци село се нарича Копиловци или Копиеловци, което може всеки да разбере каква е етимологията. Там са били разквартировани пък копиеносците на цар Шишман, а пък някои твърдят, че това били ловци на копия, изстреляни или хвърлени от противника. Възможно е, но пак има армейско или военно значение на именуването. За Драговищица, която е пред нас, вече казахме, и ще добавя пък за Драговищица, че драговити така били наричани в средновековието богомилите в този край, и понеже тук са били прогонени в тази земя, били са прогонени от Търново, от Централна България, много богомилски семейства, които са се установили по границата сегашната със Сърбия, и там са основали богомилски села. Едно от които е Котугирци, на местният език Котугир е наименованието на богомил, и Чудинци, Ивановци, Полетинци и така нататък вече, което свързваме с богомилското движение. Накратко, това са нещата, които исках да ви кажа за тая котловинка, за това хубаво кюстендилско поле, в което зад гърбът ми се намират и моите собствени земи. Та екскурзия завършва с една красива църква, но за съжаление в твърде лошо състояние, в момента е в реставрация. В село Ямборано, квартал на село Драговищица, се намираме. Църквата е една от най-старите в България, построени по време на османското робство. Строена е през 1856 година с дарения от местното население. И по каноните на османската държава не е трябвало да превишава височина по-голяма от човек на кон, както е обичайно било разрешителното за църковно строителство тогава. И затова виждате, че е вкопана вътре, долу в пътя, под пътя. Интересното е, че тя е изградена върху основите на много по-стара византийска църква, която е била разрушена, естествено, при османското завоевание. И днес тя функционира, но за съжаление вътре се извършва консервация и реставрация на стенописи, както и външно, фасадно, виждате, че е напукана и че има известен проблем. Благодаря.